Община Несебър ще кандидатства за финансиране с европейски пари за предстояща реставрация и социализация на църквата Свети Йоан Кръстител, Стария град. Това стана ясно при представенето на готовия проект от доцент Стефан Белишки, председател на Българския национален комитет на организацията ИКОМОС. Министерството на регионалното развитие и благоустройството обявява процедура за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по оперативна програма „Регионално развитие“. Средствата са отделени само за проектирането, за изготвянето на идейният и на работната фаза на проекта. Както стана ясно вече, ще кандидатстваме по оперативна програма „Регионално развитие“, подкрепа и развитие на природни и културно-исторически атракции. Надяваме се оттам да дойдат средствата за реставрацията на църквата Свети Йоан Кръстител. Минималната сума за кандидатстване е 600 000 лева, максималната е 6 милиона лева. Като в тази сума задължително трябва да се включи 5% общинско участие, което мисля, че няма да е проблем. Църквата Свети Йоан Кръстител е строена през X век. Тя е един от шедьоврите на средновековната църковна архитектура. Оцеляла е вече 10 века, но днес тя се нуждае от реставрация. Част от стените са пропукани, има влага и се налага първо да се извърши нейното укрепване, а на втория етап ще се види кои от стенописите могат да бъдат възстановени. За съжаление, тези от 13 и 14 век са почти напълно унищожени, обясни доцент Белишки. Това, което е загубено веднъж, за съжаление е загубено за винаги, така че няма как да бъде възстановено нещо повече от стенописите, но нашата цел е заедно с архитектурната реставрация на църквата, с социализацията, да бъдат съхранени достигналите до нас стенописни фрагменти, да бъдат реставрирани по възможно най-високи професионален начин и да бъдат представени на публиката, несебърската и световната. Идеята е след реставрацията си църквата да се отвори за посещение и да привлича туристи, интересуващи се от културното наследство. Община Несебър полага усилия за опазване и развитието и на други паметници на културата. Въпреки финансовата криза, много ни се ще да направим и проект за реставрация на Литургетус. Това е този средновековен комплекс, който се намира веднага след над амфитеатъра. Знаете, че неговата конструкция е отворена и поради тази причина е изключително под агресивното влияние на морския въздух, на соленият бриз. Така че поне да имаме проектна готовност и за него, за реставрация и на този комплекс. И мисля, че към този етап това е не малко, защото през миналите години, някъде от 70-те години, особени реставрации в Несебър не са правени. По инициатива на общината, фондация Левентис, ИКОМОС България и ИКОМОС Гърция през есента в Несебър ще се проведе конференция, посветена на опазване на древните градове. С представянето на проекта днес в Несебър беше отбелязан Денят на солидарността на градовете със световно културно наследство.